слышу твою танцева, искренне приказа. Не стало страшно, не сыпь, ты сделай это реально, не стало страшно. Я как-то спирам, я снимаем, я как-то спирам, я кетчем, я как-то спирам, я съютим камелы. Обаче, в момента нямам време да го правя. Не че имам да се занимавам с по-важни работи, просто работя над по-големи идеи и съм фокусиран върху това да си развивам уменията и това отнема много повече време, отколкото си мислите. Ама само искам да ви кажа да знаете. Развивам се уменията, имам предвид, искам да стана да такъв, да мога да едитвам по-добре. Пак се едитвам с Sony Vegas. Почти да уча Blender. Да, Blender. И искам да се упражнявам най-накрая да свиря на китара. Ето доказателство, че се упражнявам да свиря на китара, докато не съм клипил. Всеки път започвам да се упражнявам на китара, минавам няколко часа и спирам. Обаче този път няма да спра. Това беше соло, което бях записал, когато бях на Гато, когато все още свирих на китара. Обаче сега, откакто се преместих в София, даже и преди да се преместих в София, не свирих много на китара и бих казал, че не съм се упражнявал от около година да свиря на китара. Затова край на Иван Загоров, който повече не свири на китара. И здрасти на Иван Загоров, който вместо да се снима шибаните клипове, които даже са тъпи, ще се упражнява да свири на китара. Първо ще стане добър и после ще снима клипове. Затова не дейте да се чудите защо съм си намалил качванията на клиповете и ще качвам по-рядко вече. Може би веднъж или два пъти на месеца. Може би колкото мога, толкова ще качвам. Веднъж или два пъти на месеца. Най-много два пъти. И това беше всичко от мене. Уважаеми зрители, това беше всичко от мен и от моите колеги за тази вечер. Благодаря ви, вие бяхте страхотна публика, благодаря. И искам в този клип да има поне 50 коментара, които гласят защо не качваш. Ако няма поне такива 50 коментара, значи съм разочарован от вас като аудитория. Ай, чао! Тоест, лека нощ. Сага по.
психопатен за студиус.